такава. Сега отиваме към Александър Йосифов, студент по история, отново от Великотърновския университет. Александър, здравейте! Здравейте! Честит празник, българи, на всички, които гледат телевизията. Честит празник, честит празник. Защо избрахте историята като път, по който да тръгнете в учението? Избрах тази наука не само поради личния си интерес към нея, ами и поради това, че първо, че няма кадри в научните среди, аз се стремя именно към тях. Разбира се, има и такива, които се стремят към учителството. Аз смятам, че историята дава пример за подражание на младите хора, каквито са именно и съединистите, не само опълченците и другите национални герои. Да ви попитам обаче, не ви ли тревожи днешното време, в което влизаме в дискусии, оспорваме историята и има възможност да се тълкува по различен начин? Толкова различен и да се чуват толкова различни гледни точки, че човек да се изгубва. Разбира се, че ме тревожи. Това е нещо напълно нормално. Историята винаги се е тълкувала по различен начин. Въпросът е да не се позволява погрешното тълкуване. Ние като историци трябва да работим с документи и да сме безпристрастни. И понякога ни се налага, разбира се, да казваме неща, от които другите ще ги заболи. Използва ли се историята, по ваше мнение, за защитаване на една или друга политическа позиция днес? Разбира се, това се е използвало винаги. Дали през Третото българско царство, дали през социализма. Използва се и днес от различни организации за нещастие, много случаи за лични интереси. Връщам ви към празника. Вероятно сте чули и част от разговора ни с професор Палангурски, но каква е тази дата за вас като млад историк, като човек избрал историята за своя професионално поприще? Тази дата е изключително важна лично според мен, тъй като аз самият съм от град, който се намира в Източна Румелия и сантиментална е, тъй като ако не е била тази дата, не знаем какво е можело да се случи. От самия мой град Сливен имаме също много съединисти, например Захари Стоянов, който е от нашия край. Така че бих казал, това е една дата, която да е примерна за това как ние трябва да се държим, да вземаме пример от тези хора и да не бъдем слабохарактерни, да покажем твърдост в политиката си, дали то вътрешна или външна. Като млад човек, това, което виждате днес на политическия терен и това, за което учите и четете ежедневно в университета, как ви кара да се чувствате? Изобщо припознавате ли някой от тогавашните герои сега? Като казвам герои, визирам исторически герои. Не мога да припозная никой от сегашните така управници, като някой от историческите ни герои. Просто явно нашето време е твърде различно от тогавашното. Живеем в едно доста, колкото и да е трудно, по-спокойно време за нас. Факт, че има войни, но ние не сме в такава, слава Богу. И явно бих казал, че в трудни времена се раждат силни мъже, а пък лесните времена раждат слаби хора. Така че явно трябва някаква по-голяма трудност, за да станем по-силни. Така смятам. Грешка ли е да сравняваме историята с настоящето? Допускате ли такъв прочит? Абсолютно не. Грешка? Абсолютно не, според мен. Ние трябва да вземаме пример от тези хора. Факт е, че историята е минало. Ние не само, че трябва да се учим от него, но и да не му поправяме грешките, колкото и тривиално да звучи, но не може да сравняваме всеки сегашен управник с тогавашните. Просто явно и моралът е бил различен, така бих казал аз. Не можем да сравняваме времето преди 140 години. Последен въпрос имам към вас. Любопитно ми е като млад човек. Къде виждате грешката на днешните политици? Разсъждавате ли на този въпрос?
често разсъждавам на този въпрос и бих казал, основната им грешка е първо, как да кажа, морала, това, че един човек, когато е влязал за лична изгода и за лични желания на първо място, и второ, когато не спазва закона, това е много лошо според мен. И разбира се това, че не само политиците, но и народът винаги клони към някоя чужда сила, дали то на запад или на изток. А мога да кажа, че да кажем през 1885 българите са гледали своя интерес и обединението на българите в една държава, а не толкова дали ще сме удобни на великите сили. Много ви благодаря за този разговор, Александър Йосифов, студент по история във Великотърновския университет. Благодарим ви за това участие. Уважаеми зрители, реклама сега и очаквам в студиото Добромир Банев, когато също добре познавате. Очакваме го тук при мен в студиото, за да направим един прочит на днешния ден и през историческия поглед, но и погледнато към съвремието, към наши дни.